Дами и господа, този поздрав е специално за Амет и Мария и за сина им Давид от Горно Черковище и чак от Германия. Тази песен днес звучи за най-силното семейство, знай. Амет до Мария стои, заедно вървят напред без край. От Горно Черковище тръгват, но и в Германия ги знаят. С чест и сила те живеят, всички тях ги уважават. Вали гармин, Амет и Мария, винаги им върви с Давид до тях. Семейството блести, от България до Германия носят сила и чест. Амет, Мария и Давид, винаги най-добрите днес. Амет, човек със сила голяма, Мария опора до него. Давид расте като горд син, с бъдеще светло пред него. Вали гарми дъжд от радост, пада върху техния свят. Хиляди усмивки палят всеки дом и всеки град. Вали гармин, Амет и Мария, винаги им върви с Давид до тях. Семейството блести, от Горно Черковище до Германия слава и чест лети. Амет, Мария и Давид, винаги напред върви. Вали гармин, Амет и Мария, винаги им върви. Опаре духако обървало, от България до Германия цяла нощ сърца горя. Ела, приятелю, при тях ще ти покажат своя свят. Вали гармин, Амет и Мария, това от мен, приятели. Ай, празнувайте днес със сърца смели. Поздрав за Давид голям, вие сте номер едно.